Пловдив от моята младост, даже по времето на комунизма, беше свободолюбив град. Град на рока, град на хора, които се отнасяха с нескрита ирония към комунизма, поне хората, с които аз се движех. Това е невероятен символ. Този къс от Берлинската стена показва, че системата, която изглеждаше толкова непоклатима, монолитна, непревземаема, комунистическата система, която се защитаваше от съветските калашници, от танкове и от три реда ограждения по нашите граници и по всички граници в Източна Европа, тази система рухна за един ден. Берлинската стена падна за един ден. И обратно, капитализма, който изглеждаше доста по-крехък, спомнете си, стачки, демонстрации, студентски вълнения, капитализма преживя и това. И знаете ли защо? Защото тази система, наречена капиталистическа, е основана на човешките права и свободи и на зачита и на човешко достоинство. А онази система, комунизма, е основана на безправието, на концлагерите и на затворите. Ето това е причината капитализма, който изглежда крехък като тръстика, да не се огъна и при най-силните сибирски ветрове, които идваха от изток. И обратно, капитализма рухна за един ден, сякаш го никога не го е имало. Für mich als посланник на Германия ist es eine besondere Freude und eine besondere Ehre zu sehen, womit das Jahr 2019 in Plovdiv angefangen hat und womit es endet. За мен като посланник на Федерална република Германия в България е особена радост и гордост и чест да видя с събитията, с които започна годината на Европейска културна столица 2019 в Пловдив и събитието, с което тя върви към своя край. Am Anfang eine Ausstellung über die Berliner Mauer und jetzt am Ende die Einweihung dieses besonderen Denkmals. А именно изложбата, с която стартираха събитията, свързана с Берлинската стена и де-факто тази част от стената, която сега в края на тази година идва тук в Пловдив. Allen, господин Кмет, und allen anderen, die daran mitgeholfen haben, dass das heute möglich wurde, von Herzen meinen Dank. И на всички, господин Кмете, и всички, които спомогнаха това да се случи, най-сърдечно благодаря. Това е символ на една отминала епоха, която всички ние живеем, която живеехме в тази епоха, да не се повтаря. И е хубаво младите да видят и да знаят в какво време сме живели. Пак казвам, никога да не се повтаря, да живеем заедно и свободни. Това е символ, смисъл, това послание. Това в известна степен ще засили ли връзките с Германия? Да, да, нормално е. Това е един голям жест. Имаше подобна изложба при откриването на Европейска столица на културата. Сега сме пред прага на предаване на щафетата. И така че това е един голям жест, който ние го оценяваме. Още един път искам да благодаря чрез вас на кметството на Берлин от името на гражданите на град Пловдив.